благотворителния концерт на Double G. Аз съм опасното хлапе. Хенри е опасното хлапе. Аз? Добре, хлапе. Време е да оправим твоята каша. Стига, трябва ли да ни стрием спомените? Да. Сега пусни отново асансьора и отвори вратата. Отворете вратата! Пуснете ги! Хайде, отворете! В рая ли сме? Здравейте, деца! Здравейте на всички. Здрасти! Коя е? О, моето име е Денерис Таргериан. И правете се, че ме няма. Какво стана с нас? Какво е това място? Здравейте отново. Добре дошли в моята барлога. Ако обичате, деца, погледнете насам, да, към мен. Ще използвам това, за да ви направя една снимка. О, да! Това е страхотна идея. Хайде, приятели, да се съберем. Добре, започваме. Добре, спри. Ако ще им изтриваме спомените, трябва поне да им кажем. Какво? Не, спокойно, спокойно. Това е просто камера. С спусък. Добре, искам усмивки. Кажете амнезия. Но амнезия? Спомените! Чакайте! Спрете! Ако ни изтриеш спомените, няма да можем да направим супер играта. За теб. Да, а ние имахме толкова прекрасни идеи. Така е, много лошо, нали? Имахме страхотни идеи. Момент. Като какви идеи? Знаеш как вие, капитан Мени, опасното хлапе, пътувате във времето, биете се с лунни роботи. Да, с големи и страшни лунни роботи. И други злодеи от миналото. И от бъдещето. Значи като пътешественици във времето. Да, и ще я наречем... Ние ще я наречем... Космичен удар. Да, космичен удар, така се казва. Космичен удар. Тази игра звучи доста добре. Да, знам, тихо. Не можем да създаваме игри без спомените си. Това е просто биология. Хей! Чии са тези крака? Стига вече! Какво е това? Горещи новини. Включи звука. Моля. Много добре. Подробности за инцидента в Нью-Йорк Сити. Още известен като голямата круша. Това е грешно, Мери. Забрави. Тази вечер е била осуетена брутална атака срещу известния рапър Double G, докато той е бил в своя офис, готвейки стек. Double G! Моят баща е бил нападнат. Добре, това беше ужасно. И според полицията, нападателите твърдят, че са били наети от престъпник, живеещ точно тук, в Суелвю. Доктор Миняк. Миняк. Това е мъжът, който иска да спре баща ми да организира концерта. Да, следя всичко. Добре. За късмет Double G е невредим, но заради кутия фойерверки, двама от неговите главни телохранители, Симънс и Пи Ейнсуърт, са били ранени. О, бедните Рутлес. Ейнсуърт. Те ще останат в болницата за кратко, но лекарите очакват двамата телохранители да се възстановят напълно. Май са забравили да охраняват своите собствени тела. Това е катастрофа! Не стига, казаха, че Бъни и Рутлес ще се оправят. Но те са в болницата. Изпитват болки. Капитан Мен, опасно хлапе. Елате с нас в Нью-Йорк, за да пазите баща ми. Моля. Заклевате ли се да направите супер готина игра за мен и опасното хлапе? Да, Напълно. Хлапе. Изглежда заминаваме за Нью-Йорк. Да, благодаря. Наистина ли заминаваме за Нью-Йорк? Да, но не и ти, Шлас. О, стига! Просто вземи горната ми половина. Не, благодаря, не ми харесва. Или вземи долната ми половина. Ти си избери половина.